Значи, миналата година ние започнахме една инициатива и преминахме през Стария Завет, като се фокусирахме върху неговата географска и историческа рамка и особеностите на района, както и на времето, когато той е писан. И сега ще започнем по същия начин да разгледаме Новия Завет, пак в неговата историческа, географска рамка. Разбира се, както казах и от неделя, ще обърнем внимание на някои характерни групи, които са били с влияние тогава, като фарисеи, садукеи и някои други подобни такива секти в еврейския народ. Ще се спрем на празници, ще споменем и някои нови доктрини, които се появяват с Новия Завет. Ще разгледаме така части, не части, ми подробно и някои от посланията и накрая ще има един обзор на книгата Откровение. Но това е само първата част от това, което сме предвидели. Както и в съобщението на църквата има екип от хора, които сме подготвили, ако има интерес, след това да продължим в малко по-подробно върху библейските текстове, като ще имаме екип от хора, които ще помагат и ще се фокусираме върху едно дискусионно време, което да имаме заедно. Но сега като начало ще започна с Новия Завет, в това, което в началото съобщих. И ще започна с това, че всички знаем, че втората част на Библията е Новия Завет, който съдържа 27 книги, от които това са 4 канонични Евангелия, Деяния на апостолите, 21 послания и книгата Откровение. И бих искал да кажа защо започваме с този обзор на Новия Завет в неговата географска и историческа рамка. Смятам, че цялата Библия е исторически и географско обоснована. И това е нейната характерна особеност, която я отличава от всички други религиозни книги в човечеството. Нейната мисъл на Библията, тя е дълбоко вкоренена във времето и в страните, за които тя е написана и е възникнала. И поради това Библията трудно може да бъде разбрана в пълнота, без да сме наясно с историческата и географската рамка, в която тя е написана. Ако ти е възможно, малко по-силно. Добре. Ако ти е възможно. Добре. Възможно ме. Добре. Свикнал съм. Силно се надявам този курс да даде по-голяма яснота на писанията и по-голям интерес към Новия Завет. Другата причина, която лично мен ме вдъхновява, за да мога да се подготвя и да представя пред вас това е, че ние всички сме християни и искаме да следваме Христос. И във 2 Коринтяни, 3 глава, 18 стих се казва: а ние всички с открито лице гледаме като в огледало Господната слава, биваме преобразявани в същия образ от слава в слава, като от Господния дух. В Римляни 8 глава, 29 стих също четем, че защото който предозна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Неговия Син, за да бъде Той първороден между много брати. Обикновено, особено втория стих, винаги търсим смисъла в Божието предопределение и Неговата воля в избора за спасение. Бих казал обаче, че нашето внимание трябва да е привлечено във втората част на стиха, който говори за какво сме предопределени, да се преобразяваме в образа на Неговия Син. Това е важното според мен в тези два стиха и тъй като Библията е най-висшата форма на Божието откровение, тя е основното средство, чрез което Бог ни променя и приближава при себе си. Затова се ангажирах и заедно с мен и екип от служители да започнем тези библейски уроци, курсови или изучавания, както там ще бъдат наречени. Когато говорихме в миналия път в Стария Завет, ние споменахме в книгата Данаил, че след смъртта на Александър Велики, империята му се разделя на 4 между неговите генерали. Първият, който е Селев, който владее Азия. Вторият е Пердика, който
а след него Антигон, който владее Мала Азия, и третия е Касандър, който владее Македония, и четвъртия е Птолемей, който има влияние в Египет. Юдея е на границата между двете владения и това е на Селев и на Птолемей. И като такава тя понася винаги ударите и конфликтите между тези две царства. Това описание за тези конфликти ние четем в Данаил в 11 глава за битките между Южния и Северния цар. От 301 година до 200 година преди новата ера Египетското царство на Птолемеите владее над Юдея. През този период еврейското население в Египет значително се увеличава и столицата Александрия, в нея има голям еврейски квартал. Евреите са приели спокойно владението на Птолемеите и се примиряват по същия начин и когато над тях започват да владеят селевкидите. И по неизвестна причина обаче, след като селевкидите, които са владеели Мала Азия, завземат Юдея, тяхният цар Антиох IV започва да се намесва много сериозно във вътрешните работи на евреите и през 175 година преди Христа Антиох сваля първосвещеника Ониас от първосвещеничество, който е потомък на Садоковите първосвещеници, които са поставени от Соломон. И междувременно Антиох IV започва една елинистична реформа в Ерусалим. И това създава един остър конфликт сред евреите. Висшите класи приветстват това нещо, тази елинизация, и техните деца, вместо да изучават Тората, са подложени на училища в гръцките училища. Тези, които са селените и по-простите, по-обикновените евреи, те се противопоставят на това, но в 169 година преди Христа Антиох премахва изцяло първосвещеничеството и превръща храма в светилище на гръцкия бог и обявява Тората извън закон. Мерзостта, която докарва запустение, спомената в книгата Даниил, бива същия този идол, който Антиох IV поставя в Ерусалимския храм. Гърците започват да карат евреите да се покланят на гръцкия идол и да ядат свинско месо, жертвано на тяхна чест, в негова чест, и всеки, който отказва, е екзекутиран. Такива случаи има подробно описани в книгата на Макавеите. И както казах, никой не знае защо Антиох започва да се опитва тази елинизация, въпреки че гърците по принцип са били предразположени и не са налагали насилствено тяхната култура, а са оставали народите да спазват местните си закони и обичаи. Когато Антиох обявява Тората извън закона, се появяват верни на юдеизма и които са против елинизацията и започват война и те наричат себе си хасидеи. Бягат в планините и се крият. Гръцките войници обикновено не ги преследват през седмицата, изчакват да дойде съботата, която е шабат, и тогава преследват и ги избиват без съпротива. По този начин гърците стигат до един град, който е наречен Модин в Западна Юдея, и там главен свещеник и главен евреин е бил един свещеник на име Мататия от хасмонейско семейство. Той е имал 5 сина – Йоахан, Елиезер, Юда, Йонатан и Симон. Полководецът, гръцкия полководец, когато влиза в този град, му предлага подкуп и титла, ако даде пример и се поклони на гръцкия идол. Вместо това Мататий, в разрез с техните традиции, защото това е било в събота, той изважда меча си, убива гърка и призовава всички, които са верни на пътища на нашите деди, да направят същото и да ме последват. Тогава завежда синовете си и последователи си в пустинята и слага началото на едно въстание. На следващата зима обаче той умира и поставя сина си Юда за водач
Юда получава прозвището Макавей, което значи чук, и неговите последователи се наричат Макавеи и се слага началото на династията на Хасмонеите. Тя съществува от 167 година преди Христа до 63 година преди Христа. Макавеите постигат успех там, където хасидеите се провалят. Хасидеите бяха тези верните, които се крият в планините. Това отчасти се дължи на блестящото ръководене на партизанската война на Юда Макавей, но от друга страна причината за тяхния успех е новото тълкуване на Тората. Те приемат, че тя дава позволение за участие в битка, когато са нападнати, без обаче самите те да предприемат нападение. И това е било формулирано чрез принципите, като съботата е създадена за хората, а не хората за съботата. През 165 година Антиох, след като това въстание започва, моли за мир и дава право на евреите да живеят по обичаите си на тяхните предци. Евреите на свой ред се заклеват в вярност към царя и те примахват идола в олтара и всичко, което е било осквернено от езическите жертвоприношения в храма. Остават само камъните, които решат как да бъдат и те осветени. Значи, това освещение се нарича празника Ханука, който евреите празнуват. И Юда Макавей издава указ, с който това става всеобщ еврейски празник. Еврейската традиция твърди за наличието, когато те взимат храма и искат да го осветят, еврейската традиция твърди, че е имало масло само за един ден в светилника, но чрез чудо то е горяло 8 дни, всъщност докато бъде готово следващото ритуално масло. И това напомня светилника, който е характерен за Ханука, който е с 8, всъщност той е с 9 такива места за свещи. Различен е обаче от менората, който менората е направен целия от злато и има 7 разклонения, докато този, който се нарича Ханукия, има 9. Винаги едната свещ се запалва в централната, която се запалва в началото на този празник, и всеки ден от празника, който продължава 8 дни, се пали по една от следващите срещи. Ритуалът, всъщност, който е на Ханука, е възпоминание за успеха на Макавеите и чудото, което се смята, че е станало с ритуалното масло. Истинският смисъл обаче на този празник за евреите, че тази победа е осъществена от шепа еврейски бунтовници, които се изправят срещу най-могъщата тогава армия, която е завладяла целия изток, или това е част от армията на Александър Македонски. И след като вече са били освободени да живеят съгласно Тората, хасидеите, верните, които са се криели до този момент, се връщат и започват нормалния си живот. Юда Макавей обаче има по-сериозни планове и иска да се бори до пълната независимост на Юдея. Подкрепен е обаче само от свои най-приближени и една година след това, след първото празнуване на Ханука, той загива в бой. Униас, който споменахме, че е бил изгонен от Антиох Епифан, се завръща, иска да се завърне отново, за да възобнови службата като свещеници, но хасмонеите, които са от династията, която започва от Макавеите, не му позволяват да се върне. И накрая този Униас построява храм в Александрия. Сега вече, след като това се случва, вече две семейства се борят за узурпирането на властта на първосвещениците. Това са Садоковите потомци и хасмонеите, които са потомци на Тобиадите. Накрая в този конфликт побеждава Симон Хасмоней, който е най-малкият син на Мататия, за който споменахме. И през 140 година преди Христа той се обявява за принц.
Вече евреите са изгубили царската династия на Давид и по този начин те губят и първосвещеническата династия на Садок. Следващите първосвещеници след това вече никога не придобиват пълна легитимност в очите на еврейския народ и това довежда до един период на разделение и постоянен конфликт между евреите, като всяка секта издига собствени водачи, предпочитани водачи. По-късно вече първосвещеници, като Каяфа, били са считани до известна степен от евреите като узурпатори на това служение, а не като наследствените потомци на първосвещеници. Хасмонеите запазват служението на първосвещеника в продължение на 8 години до превземането на Юдея от римляните. Тук бих искал само, ако ми позволите, да покажа това, за което говорих, само секунда, за династията на Хасмонеите. Виждаме. Ако можеш малко да увеличаваш така, защото не се вижда. Ето тук споменахме за този първосвещеник Мататия, който е неговите синове Йоаханан, Елиазер, Юда, който е Макавей, и Йоахан и Симон. И сега от този Симон споменахме, нали, че той започва единствено оцелял от тяхната династия. Неговият син на Симон, Хасмоней, е Йоан Хиркан, само секунда да се върна курсора. След него наследник става след Йоан Александър Аней, царицата регент, която е вдовица на Александър Аней. Хасмонеите, това е последователно властта на... Извинявам се. Хасмонейските царе се оказват хитри политици и здравомислите войни и разширяват границите на царството. Те завладяват Самария и събарят самарийския храм, който е построен на хълма Гаризим. След няколко години и похода, които са за спасяване на евреите в Галилея от нападение, хасмонейските владетели превземат Галилея и я добавят към своето царство. Те завладяват също Идомея и Едом, които са на изток от Мъртво море. Йоан Хиркан, който е един от владетелите, заставя езичниците галилияни и идомейци да се обърнат във вярата към юдеизма. Това е единственото насилствено масово обращение в историята към юдеизма. По времето на Исус в Галилея е имало евреи, чието предци са били юдеи едва от 100 години. И фарисейските учени, които са били съсредоточени в Иерусалим и Юдея, считат галилеяните за недостатъчно загрижени за подробностите от еврейските обреди, например спазването на събота. Съществувало е съперничество между Галилея и Юдея, като например ние знаем за това може ли от Галилея да излезе нещо добро. Това съперничество, защо го споменавам? Според мен е важно за разбирането на Библията и на Евангелията, защото дори Исус, който дойде тогава, имаше пълното изпълнение със Святия Дух и беше воден от Бога, дори той и имаше пререкания с юдейските първенци на темата събота, дори той неговите идеи виждаме, че не са били изневиделица дошли и абсолютно новаторски, а Бог беше подготвил това време чрез тази принудителна юдеизация на галилеяните, които не са били обърнати толкова добре към еврейските традиции, и Бог е подготвил времето на хората исторически, за да могат да приемат това, което Исус е говорил. Царе като Йоан Хиркан и Александър Еней продължават да разрастват царството на изток от Йордан и стигат чак до границите, които Давид е разсъдил царството. По времето на Йоан Хиркан и Александър Еней на сцената за първи път се появяват главните съпернически секти, и това са фарисеите и садукеите.
Имената на тези секти говорят следното. Садокеите, вероятно, се произлизат от садоковите привърженици на древното наследствено свещеничество, а фарисеите значат отделени. Фарисеите не одобряват начина, по който хасмонейските царе централизират властта си върху като царе и като първосвещеници. Но по-нататък ще разгледаме в следващото ни събиране и тяхните доктрини. Легендата разказва, че на смъртното си легло Александър Еней се е покаял за това, че преследва фарисеите и той казва на съпругата си Саломе, която царува след това, че трябва да почита фарисеите и да им дава власт, защото поради популярността си сред масите, никой не може да управлява успешно без тяхната подкрепа. Щом обаче получават власт отново фарисеите, те започват да се отмъщават на тези, които са ги гонили по времето на Еней. Те също са насърчавали евреите към стриктно спазване на Тората. Според талмудското предание, фарисеите са получили властната институции на еврейското самоуправление по времето на царуването на Саломе и те са станали мнозинство във Върховния съд, състоящ се от 71 старейшини, и в резултат на това садокеите и дори първосвещениците е трябвало да се съобразяват и покоряват на фарисейските заповеди и да живеят съгласно техните разпоредби. Има обаче и някои положителни страни от властта на фарисеите, като например главен фарисей по това време е бил Симон бар Шенар. Именно на него се дължи едно въведение при тогавашните разбирания на фарисеите, което се нарича кетуба. Какво значи това? Социалното и икономическото бреме на еврейските жени е било значително облегчено от въвеждането на кетуба. Стария закон е повелявал мъжа, че може да се разведе с жената, когато се поиска. Разведената жена е била отпращана без никакво имущество, което незабавно е хвърля в крайна бедност. Кетуба е постановявала, че никой евреин не може да се ожени, нито да се разведе, без да обезпечи жена си с кетуба, и това е бил писмен документ, който е гарантирал на жената значителна сума в случай на развод или на смърт на съпруга. И това е бил значителен стимул на съпруга да изгражда взаимоотношенията си с съпругата си. Сега може на нас мъжете да ни трябва кетуба от време на време, но тогава е било така. След смъртта на Саломе, нейните синове Херкан II, който е служил като първосвещеник, и Аристобул, започват един силен двубой. И на двамата е липсвало политическо и военно прозрение, което са притежавали техните предци. И изглежда никой от тях не си е давал ясна равносметка за пълното значение на нарастващото римско влияние в района и пълния крах на царството на селевкидите. И през 63-та година, преди новата ера, двамата братя се обръщат към римския управител Помпей, докато той е бил в Дамас, и искат той да бъде посредник в спора. Римляните, които са били опортунисти, те предпочитали да разширяват териториите си чрез изгодни действия, вместо чрез открити завоевания, и след редица преговори, в които Аристобул не спазва направените уговорки, Помпей е разгневен, той обсажда Иерусалим и го превзема. И тук ще спомена нещо от книгите на Йосиф Флавий, който казва нещо характерно за тази обсада. Той описва града Иерусалим като много добре укрепен, с изключение на една малка част, в която е имало изградени кули, е имало обаче един голям ров, чието дъно е било трудно да бъде достигнато поради дълбочината. Поради това обаче, че евреите се защитавали само които са били атакувани в събота, както споменах във въстанието на Макавей, те по никакъв начин не са се противопоставили на Помпей, когато той прави действия в събота, за да запълни този ров, и успява да запълни на рова, да докара срещу града обсадни машини, и по този начин той го превзема. И в тази връзка Йосиф Флавий, историка, казва, че ако законът на предците ни позволяваше, не ни
повеляваше да почиваме в седмия ден, Помпей нямаше да може да издигне този насип и никога нямаше да може да бъде превзет града, защото защитниците щяха да му попречат. Работата е в това, че законът ни позволява да се защитаваме, ако ни нападат и нанасят удари, но ни позволява да предприемаме никакви действия срещу враговете си. След като превзема града, Помпей отива в храма и влиза в Светая Светих, вътрешното светилище на храма, и по този начин той разгневява евреите със своята непочтителност. И когато Помпей и Юлий Цезар започват гражданската война в Рим, евреите подкрепят Юлий Цезар, който се оказва и крайният победител в тази битка. Привързаността на евреите към Юлий Цезар е искрена и на свой ред той, когато става император, прави юдеизма законна религия. Също освобождава евреите от данъци в 7-та година, тази година, през която те нито сеят, нито женат. Освобождава ги също от поклонение на императора, разбирайки, че това е невъзможно за монотеистите, които са били такива евреи. В замяна единствено пожелава евреите да пренасят сутрин по една жертва в храма, освен която те винаги правят, една допълнителна в чест на император. И това е било началото на хасмонейската царуване. През 37 година, преди новата ера, Ерусалим е бил завладян от идомейския цар Ирод Велики, който римския сенат утвърждава като цар на юдеите, съюзник и приятел на римския народ. И той царува от 37 година до 4-та година преди Христа. И в неговата власт са Юдея, Галилея, Самария и някои други територии. Аз споменавам тези, които са само познати за нас. Царството на хасмонеите престава да съществува и, разбира се, ще се спрем подробно и на Ирод, и на случая той е велики, и на другите иродовци след него. За да завземе властта, Ирод използва смели и отчаяни действия. Подкрепя първо Марк Антоний, след това преминава на страната на Октавиан по време на гражданската война в Рим, която се разразява след смъртта на Юлий Цезар. И когато Октавиан става Цезар Август и император на Рим, Ирод има благоволение и власт в царския двор. Той е безскрупулен, хитър и много умен и се провъзгласява за Ирод Велики и с това време име влиза в историята. Докато римляните управляват чрез Ирод, евреите запазват своите институции и социална власт, и най-важно в тази власт е храма и Синедрион. Първосвещеника управлява храма, макар че царът ръководи държавните дела, първосвещеника остава начело на еврейския народ. Синедриона, това е върховният съд, който е имал тогава. Цар Ирод обаче постоянно се страхува, и то с основание. Той се е страхувал с основание, защото първо е имал много врагове, а също така и не притежава наследствено право да бъде цар на Юдея. Той дори не е бил от юдейско потекло, а потеклото му е идомейско, и то е привлечено при принудителните обърнати във вярата на юдеизма от Йоан Херкан. Ирод се страхува от двамата си синове Александър и Аристобул, които са от жена му, която е Марианна. Мисля, че те се виждат тук Александър и Аристобул, които са от Марианна, която е хасмонейка и все пак има някакво право на по нейна линия, те са имали някакво право на власт в Юдея, защото тя е хасмонейка. Затова Ирод е накарал да убият двамата си сина и майка им от страх за трона. Той също убива и много свои съперници. Страхува се и от Клеопатра, която е египетската царица, която е силна и влиятелна в Рим и иска да присъедини територията на Ирод към своето царство. Ирод обаче е известен и с нещо положително, и това са неговите строителни проекти. Той е строял мащабно и това е било характерно за неговото себевеличие. Една от най-прекрасните му
строежи. Това е един дворец, който той строи в Кесария Филипова. Ето, сега ще се опитам и нея да ви покажа. Този дворец, който е значи, това е макета му, а той е бил построен точно на брега на Средиземно море. Ирод построява също и 3 двореца, които са били в пустинята между Ерусалим и Идомея, които подсигурявали неговото бягство, ако се случи нещо. За еврейските си поданици той построява и една величествена сграда на гроба на патриарсите, свещеното място в Хеврон, където са погребани Авраам и Сара, Исак и Ревека, Лия и Яков, в пещерата Махпела. И тази постройка мога да ви покажа. Ето, това е тя. Виждате колко е голяма и колко е мащабна. След нея Ирод предприема и най-мащабния си проект и грандиозен. Това е строителството и възстановяването на храма в Ерусалим. Той разширява върха на храмовия хълм, като изгражда каменна стени от 4-те страни, които запълва с пръст, за да направи една голяма платформа. И до днес, които са ходили в Ерусалим, трябва да има такива, знаят тези стени, особено западната, на която евреите до сега се покланят там. След това той, върху това плато, което се получава, строи храма, който е заобиколен и на него имам една така снимчица, която мога да покажа, което какво се предполага, че е било. След това той строи този храм, който е заобиколен от портали, допълнителни постройки и басейни, които са били необходими за извършване на жертвоприношенията и делата в храма. Сградата на храма е била облицована с мрамор и е блестяла на слънцето и казва, че красотата е била на надмината и всъщност това е храма, който Исус посещава при идването си в Ерусалим и на чието храма ни се възхищават учениците. Строежа на този храм продължава много дълго и се смята, че дори последните елементи не са били сложени, когато римляните нападат Ерусалим и той е разрушен. Те опожаряват храма и изхвърлят всички камъни в долината. Когато Ирод е на смъртно легло, той заповядва да бъдат арестувани много еврейски водачи и издава заповед те да бъдат убити заедно с него, за да може в Израел да няма веселие след неговата смърт, а да има плач. И заповедта обаче тази не е била изпълнена и като знаем всички тези подробности за Ирод, не е чудно как той може да издаде присъда, за да се убият толкова много новородени деца при рождението на Исус. Римляните обаче не приемат нито един от синовете на Ирод за законен наследник на трона и затова разделят неговото царство на 3, като първият е Ирод Антипатър или Ирод Антипа, който поема ръководството на Галилея. Вторият е Ирод Архелай, който поема ръководството на Юдея. И третия, който е може би най-неизвестният, това е Филип или Ирод Филип II, който поема само една част там, заедно с другите територии, най-известната част, това е Кесария Филипова. Самата Юдея обаче, тя през 6 век след новата ера вече е дадена под непосредствена власт на римляните и римските управители на Юдея имали вече ранг на прокуратори и префекти. И сред тях е Пилат Понтийски, римски префект, който осъжда Исус. Послужи листа с имената да върнеш. На иродиадите ли? Само секунда. Да видя как да го направя тук. Ето това са децата на Ирод, като от дясната страна са от кои жени на Ирод са. Това са децата, а Ирод Велики е техния баща. И тези, които завземат властта, всъщност са Ирод Антипа, Ирод Филип, Ирод Архелай и Ирод Антипа. Ето тези
владее след Ирод. Значи стигнахме до смъртта на Ирод и започваме с неговите наследници. Първият, който ще спомене, и всъщност това е най-известният, това е Ирод Антипа. Ирод Антипа, всъщност Исус е един от неговите поданици. Ирод Антипа е управник и той е четвъртовластник. Т.е. той е владетел на една четвърт от територията. И той владее Галилея и Пирея във времето от 4-та година преди Христа до 39-та година, вече в новото време. И той е, както казахме, най-споменавания Ирод в Библията. Както Исус, така и Йоан Кръстител са негови поданици. Син е, разбира се, на Ирод Велики, и след като брат му Архелай, който владее Юдея, е свален през 6-та година, управлението на Ирод, той поема династичната титла Ирод. Всъщност тя е династична титла. Управлението на Ирод Антипа трае 43 години и от политическа гледна точка то е сравнително добро и просперирано. Аз бих искал тук да се спра за Ирод и Иродиана, да кажа няколко неща, защото те са интересни и ние познаваме тази история. Ирод Велики, който е баща на Ирод Антипа, урежда неговия брак с Фазелис, дъщеря, която е на цар на Набатея, близко цар. По това време Антипа, когато се урежда този брак, Ирод Антипа е 19 годишен, въпросната Фазелис е едва 12 годишен. След като живее с дъщерята на този цар, известно време, в един момент Ирод се влюбва в Иродиана и тя е негова племенница и дъщеря на брат му Аристобул и съпруга на брат му Филип. Ирод и Иродиана тайно се съгласяват за брак и уговорката е да се състои развод на Ирод с неговата жена. Бракът на Ирод и на Иродиана и Филип също е уреден от цар Ирод Велики, докато тя е още дете. Изглежда този брак нея обаче не я удовлетворява и тя напуска мъжа си, за да се омъжи за Ирод Антип. Когато Йоан Кръстител обвинява, че той взима жената на брат си. Според евангелския текст и според историка Йосиф Флавий, Ирод сключва законен брак с Иродиана, обаче не е ясно дали тя напуска мъжа си или се развежда с него по собствена инициатива. Но и в двата случая това действие е в противоречие с еврейския закон, защото жената не може да се разведе и без да получи разводно писмо и съгласие от мъжа си, т.е. само мъжа може да е причината да се осъществи този развод. И отново, според евангелския разказ и този носи Флавий, Филип не е инициатор на този развод и затова той не дава съгласие. И затова всъщност този, дори да е имало такъв развод, той според юдейските закони е бил неприемлив. Ирод Архелай е син на цар Ирод Велики от Малтака, която е една от 10-те му жени, която е самарянка. И като се вземе предвид произхода на Ирод и на майка му, която е самарянка, значи Ирод има този въпрос на Ирод Архелай, има арабска, едомейска, всякаква кръв, но не е юдейска. И още преди властта му да бъде потвърдена от Рим, при храма се събират негодуващи против неговото управление и се стига до размерици и този Архелай ги потушава с по кървав начин и убива около 3000 души. В Рим е организиран процес срещу него от 50 юдеи, които отиват от земите на Ирод, и към тях се присъединяват и юдеи, които живеят в Рим. Исканията им се да бъдат с самоуправление в рамките на Римската империя, без Рим да им поставя управител, който е домеец и по този начин наследник на Ирод Велики. Изправени са обвинения срещу управлението на Ирод, допълнени от това убийство, което е масово убийство, което се осъществява в Иерусалим.
Архелай обаче е посочен за законен наследник от цар Ирод Велики и в по-ранен вариант Ирод Велики поставя и като свой наследник и Ирод Антипа, който владее в Галилея, и затова на този процес в Рим отива и Ирод Антипа, като иска да предяви правото си в по-ранното завещание като владетел на Юдея. Обаче това не се осъществява. Заедно с тях отива и този третия, който е Филип, който също проявява претенции, но това не се осъществява и след като ги изслушва, Октавиан дава на Ирод Архелай титлата цар и му обещава да го затвърди като цар, ако се представи достоен. Дава му половината от царството на Ирод Велики. Това включва цяла Юдея, областите Идомея и Самария, като още тогава ивицата Газа остава под влияние на сирийците. Другите области се поделят между Ирод, Антипа и Филип. Обаче тираничното управление на Архелай продължава отново се стига до протести, отива се в Рим и император Август го сваля от власт и го заточва някъде в източна Франция. Юдея преминава по директно управление на римляните, като за неин пръв управник и префект е назначен Купони, който е от римски знатен род. За разлика от Архелай, Антипа и Филип запазват владенията си. Ето защо в евангелските разкази по времето на служението на Исус Галилея е управлявана от син на цар Ирод, а пък самата Юдея е управлявана от Пилат, който е по-нататъчен управник. Много малко ще спомена и за Ирод Филип II, който е също чертвъртовластник и прави по-малко впечатление в Библията, понеже неговото управление е горе-долу положително и за разлика от повечето споменати управници, той не е заплаха нито за Йоан Кръстител, нито за Исус, нито за учениците. Първоначално той става жертва на слухове и цар Ирод Велики го лишава от правото да бъде негов наследник, но по-късно обаче разбира, че те са неоснователни и го добавя в завещанието си. Според решение на Октавиан Август, Филип получава също тая титла на четвъртовластник и, както казах, неговата най-известна територия, която той владее, е Кесария Филипова. Сега бих искал да спомена обаче, че има известна неяснота относно владетеля Филип и мъжа на Иродиана Филип. Поради многото деца на Ирод Велики от различните жени, те са имали едни и същи имена и не се знае дали този, който е бил мъж на Иродиана Филип, е същия този владетеля, четвъртовластник, защото дори аз самият за себе си предполагам, че ако е така, трябвало да се стигне до конфликт. Може и да е друг Филип, който не е бил владетел, но въпреки всичко е бил пак от децата на Ирод Велики. Разделението на Неговото царство става през 4 век преди новата ера и вероятно това е датата и годината на раждането на Исус. Римските префекти, които управляват Юдея след смъртта на Ирод, обикновено не са били нито добри, нито способни мъже. Тяхното желание не е да служат на своите поданици, а да напредват в политическата си кариера и да се обогатяват. Назначението им на тази длъжност става като чрез интриги и подкупи. И тези хора са плащали огромни суми, за да бъдат назначени на тази длъжност, с надеждата тези суми да се възвърнат многократно, чрез налагане на големи данъци и такси. Тези управители, които са били на Юдея, пък от своя страна са продавали това право да се събират данъци на определени други хора, които също каквото вземат повече остава за тях. Така че тези бирници е обяснимо защо тогава не са имали необходимото уважение, а са се считали за друг тип хора. След най-жестоките, според историка Йосиф Флавий, владетели на Юдея, това са Пилат Понтийски, който осъжда Исус, и Феликс, който участва в процеса срещу Павел. Епохата на прокураторите обаче, по времето, когато те са владеели в Юдея, създава едно брожение, голямо брожение след евреите и в Галилея, която е била
по времето на римското преброяване през 6-та година след новата ера се започват да възникват въстания и тя е била почута Галилея тогава с провинциални селени, потикнати от бедност към отчаяни действия и в крайна сметка тия галилеяни, които се бунтуват против управлението на римляните, създават известната партия, която е Зелоти. И тя става ядро на това опълчение срещу управниците на Рим и срещу управлението и самоуправлението в евреите. Когато император Калигула властва, се стига също до едно голямо въстание в Юдея, поради това, че Калигула иска да сложи в Ерусалим негова статия, която да бъде обект на поклонение. Обикновено римляните, както казахме още от времето на Цезар, са зачитали еврейската забрана за поклонение на идоли. Обаче през 1966 година един вече голям селски протест дава началото на едно въстание и стига се до там, че римският гарнизон е изгонен от страната. Всъщност голямото еврейско въстание започва не чрез някакъв организиран план, а е резултат на политическото напрежение. И понеже те не са подготвени за ранния успех, който постигат, нали, започва едно бързо реорганизиране за подготовка на страната за някакво самоуправление. Официалните еврейски водачи в Ерусалим се опитват да поемат ръководството на това въстание, но то е било отправено не само срещу Рим, както казах, а и срещу самото самоуправление от страна на еврейския елит. И 3 римски легиона, които са били в района там, в Близкия изток, и са водили външните войни на империята, навлизат в Галилея. Тяхен главнокомандващ е бил един способен генерал, който е Веспасиан, и те навлизат в Галилея. Въставниците скоро губят своите позиции в Галилея и бягат в Ерусалим, където към тях се присъединяват всички, които имат желание да се борят срещу римляните. Ерусалимските жители не са били привърженици на това нещо и са искали да се покорят на римляните, но за да може да бъдат предизвикани да се защитават, някои от въставниците запалват всички складови с провизии, които са били достатъчни, за да издържат дълго време на една обсада, и се стига до там, че през март на 70-та година в Ерусалим няма една жива овца, за да може да се пренасят жертвите в храма, и те престават. И през пролетта и лятото на същата година римляните пробиват стените и завземат части от града. През юли римляните превземат храмовия скълм и изгарят храма. Както казахме, римляните взимат тези камъни, хвърлят ги в пропастта и полагат доста усилия, за да унищожат нацяло този символ на еврейския суверенитет. Интересното е обаче, че една година преди това, още преди да превземат Ерусалим, 69-та година е характерна с това, че след смъртта на Нерон минават 4 императори и римските генерали падат един след друг, и тогава Веспасиан решава и отива да вземе короната в Рим, нали, с войската си да се провъгласи за император, и остава сина си Тит да довърши битката в Ерусалим. След като Тит успява и превзема града, той е удостоен от баща си Веспасиан с победно шествие, триумфално, такова в Рим, което е било нехарактерно, защото обикновено така са почитали тези, които са имали битки с външни врагове на Рим и нали, във война, а не е било просто потушаването на един бунт. И това показва колко сериозно римляните са гледали на заплахата, която е породена от римското въстание. Сега евреите знаем, че и до днес отхвърлят всякаква гледна точка за това, че те са предизвикали чрез тяхните действия относно Христос това
действие на Бога, те го приемат като едно наказание на един загрижен баща към разглезените деца. Те смятат разрушението на храма така. Римляните обаче се нуждаят от някой, когато превземат Иерусалим, се нуждаят от някой, който да се грижи за вътрешните дела. И се обръщат към един виден евреин от школата на фарисеите, който е Йохан без Закари, виден юдей. Той е първият, който поздравява Веспасиан като император и като награда Веспасиан му обещава да изпълни едно негово желание. Желанието, което той моли, е да бъдат запазени всички еврейски мъдреци и особено семейството на Гамалиил, които са подобствени водачи на Синедриона, и той иска правото да възстанови Синедриона под ръководството на фарисеите. Религиозните и революционните групи сред евреите приключват с разрушаването на храма. Религиозните групи не понасят приключването на жертвоприношенията и разрушаването на храма, а революционните групи са избити от римляните. Две групи преживяват това нещо, непокътнати, и това са фарисеите и християните. Фарисеите го преживяват като щателно реформират своята практика и започват да служат на Бога чрез свещени ритуали в дома си и в синагогата, общение на масите и спазване на ритуалната чистота. Синедриона продължава да съществува под наследственото управление на потомците на Гамалиил, същите потомци, които се противопоставят в Деяния на апостолите на насилственото гонение на християните. Бягайки от Иерусалим в Антиохия, пък християните пропускат цялото въстание и избягват масовото избиване. И оттам започва история на църквата, която, ако имаме така време, по-нататък можем да разгледаме и ние. Това беше моята подготовка за днес. Предполага се, че в обсадата, която е продължила немалко време, 2 години. Да. Спомня пророчеството на Исус. Да. И за това се предполага, че въобще няма загинали християни от новоповярвалите, които виждат това пророчество, бягат от Иерусалим, не го защитават и по този начин става пък масовото посещение на разширение на църква. Да. Като се набляга на посещение на синагоги, вече са така има движение, така или иначе. Сериозно, и това са едни от първите центрове, в които християнството се чува за него. В началото като някаква секта, ама след това, нали, като... Ами това, ако не остане време, ще го разгледаме малко в история на църквата. И така. Радвам се, че бяхме заедно. Следващия път, когато ще се съберем в четвъртък, идеята е да разгледаме малко по-подробно тези секти, някои празници, които са били характерни за евреите, които са продължили и по-нататък, някои нови доктрини, които се появяват с Новия завет, и горе-долу това ще ни бъде следващото, за което ще говорим. Особено така ще обърнем внимание на фарисеите, защото ние сме свикнали, че всичко лошо го свързваме с тях. Оказва се, че от всички секти те са най-близо до християните всъщност. Така че надявам се да бъде пак интересно за тези, които дойдат. Може би добре да обобщим това, че говорим за исторически и географски контекст, че идването на Исус е не случайно точно в този момент, защото точно това състояние на Римската империя осигурява транспортна мрежа и много добри пътища. Така че когато заради гонения и други причини се пръскат християните, това подпомага тази мрежа за комуникация. Да, и езика също. Да, аз ще го кажа за това, за тези, които не са били минали път. Значи още с падането на Израел, на евреите под вавилонски плен, значи околните народи чуват за един Бог. Защото те са били
чрез много богове. Те чуват за един бог. След като евреите се връщат от вавилонски плен, те никога повече не отиват в идолопоклонничество на чужди богове. След това, когато идва гръцката власт, те налагат един език, който всички райони в околността го възприемат, всички народи го възприемат. Значи евреите говорят гръцки, околните народи говорят гръцки и комуникацията става лесна. Когато идват римляните, те освен пътищата, римляните създават една добра система на ред и законност и сигурност и това позволява такива дълги мисионерски пътувания, като на апостол Павел, който отива в други градове, които са били под римската власт. Създава сигурност на това нещо. И всичко това е едно благоприятно, както каза Нели, благоприятно време за разпространение на християнство. И виждаме пак отново, че Бог има неговия промисъл и неговия план се осъществява не така изневиделица в повечето случаи, а той подготвя народа, почвата и времената, за да се осъществи в подходящото време. Изводът е, че ако живеем във време на благовремие сега, трябва да се използваме. Всъщност, както Израел се роди в Египет, и ако Египет не беше толкова силно и могъща, израелският народ нямаше да може да стане милионен в условия на ред, сигурност, вярно, робство накрая. Така християнството се роди в Римската империя, която вместо да го смачка, Вижте, аз за тези, които не са били, искам да кажа и още нещо много така характерно. Значи, когато Александър Македонски поема първите си походи, докато той е в Македония, в град Пела, той сънува сън, в който вижда хора с бели дрехи, които го посрещат. И когато той завладява Сирия и се отправя към Ерусалим, първосвещеника, който е бил тогава, излиза да посрещне Александър Македонски, заедно с свещениците около него, и са облечени в тяхното облекло, ледено облекло с бели дрехи. Когато Александър Македонски го вижда това нещо, той слиза от коня, пада и се покланя. И когато неговите генерали го питат защо постъпва така, той казва, че е видял в това съня си това нещо, още преди да тръгне да завладява изток. И особеното, което е евреите, първосвещениците, когато посрещат Македонски, го вкарват в храма и му показват местото, където в Данаил пише за него. Че ще дойде този, който ще завладее там, в случая видението за козела и за овен. И той, Александър Македонски, е много благосклонен към цялата диаспора на евреите, които са разпръснати в този район. Така че Бог винаги е подготвил пътя за тях и чрез това да се разпространя тази. Тази част е джамия, разделена е на две. Ние виждаме тази част, която гледа към Ерусалим и влиза се от тук зад него. И гробовете всъщност имат, всичките гробове имат достъп и евреи, и мюсюлмани, разделени са на две, но интересното е, че същите камъни са били ползвани за строежа на стената на храма и на част от храма и просто уникалното е, че тази сграда от това време, в което, както ти каза, 30 коя, не е разрушавана и стои съвсем стабилна и много добре. Тя е 2 пъти по-голяма от това, което вие виждате тук на тази снимка. И има часове, в които се влиза от едната страна. Тя самата пещера, която се казва Махтала, имената значат двойна пещера. Значи тя имала като две отделения. Може би това е характерно, че за това е така направено. Сега, разбира се, по това време, когато Авраам, Исаак, Яков са погребани, то е нямало нищо друго. Просто една пещера, до която, между другото,
40 коя и после 70 коя година евреите влизат и нарушават договорката си с мюсюлманите и намират кости в Иерусалим на този хълм, където е градината, как се казва? Да, на Елеонския хълм. Малко над църквата има гробове на няколко от малките пророци. Библията. Да. В една голяма пещера, разкопани като не точно даже катакомби, ами колкото да влезе един ковчег. По подобен начин, само че малко по-големи са тези снимките, които има вътре в синагогата. Това е действаща синагога, работи отворена 24/7. За нас, българите, е безпроблемно да се влиза, както може да се влиза и от страната на мюсюлманите, ама се предполага, че ще кажеш, че си мюсюлманин. Защото питат с каква вяра си, от коя държава си, като кажеш, че си българин и си християнин, няма проблем да се влиза. Интересното е, че можем да придобием в съвремието представа какво е представлявал стените на храма, подпорните стени, които сега наричаме стената на плача, нали, тя е подпорната стена. И